Това е косата на Енджи Касабие. Тя има много гъста коса, но в предната част е много изкъсана поради русата боя и затова се наложи, за да изравним чертата, която тя така обича. Трябваше да сложиме стикери на Great Lens Plus, единични, тъй като това е най-лекото и най-щадящото за предната част на косата. Там, където всъщност косата е доста слаба, поставихме единичните кичури и с ето този Safety Band се нарича, тази много мъничка лепенка, осигурихме здраво стикера, за да не пада. Какво е характерното при тези стикери? От самото начало на кичурите в горната част на корена излиза косъмче. И така поставените стикери се свързват посредством структура и цвят на косата и се преливат в другата коса, така че да се получи този незабележим резултат и да може да работим и да създадем плътност в предната част на косата, там където е изкъсана. Поради термичните и химични обработки, косата се е изтънила и затова има нужда от уплътняване. Виждате колко прекрасен е резултата. Съвсем свободно се движи косата, може да се връзва и абсолютно не си личи, така че клиента да има удобство да ходи с нея.